И здравейте хора, това е първото видео за канала и днес ще играем Building Competition с Коко. Аз съм Мони. Аз съм Коко. И не забравяйте да харесвате и абонирате, защото така много ме подкрепят. Няма какво повече да ви бавя, нека да се мушкаме в играта. Почваме. Виж Коко е някаква крава, някакво прасе. Какво строим? Рак. Къв рак, бе? Как се строи рак? Be whoever you want to be. There's no time limit. Start whenever you want. You can change or stay the same. There are no rules to this thing. We can make the best or the worst of it. I hope you make the best of it. Нещо много празно ми се изглежда по сега. Имам идея. И за какво го сложи това лънята, Коко? Кажете колко е ужасно, мале ужас. И пак нашата е първи. Пак ние сме първи. Хора, моля ви, гласувайте. Хубаво гласувайте. Това рак или октопот е? Нямам думи. Ще му дам 5 звезди. И по-що няма спечелиме. А то какво? Това дори не е рак, реп. Ето това вече е рак. Давам му 3 звезди и устата му е дегати отворената. Една звезда. Това е много добро. О, да, това е добро. Давам му 4 звезди. Are you serious right now, bro? Това трябва да спа. Не, 5 звезди. 5 звезди със сигурност. 5 звезди няма да се колебая, това е много як. Това е уникално, човек. Малки рачета. Изглежда сладко, но 2 звезди, защото за толкова време. Не, една. Да, виж го, какво е готино отпреда. 4. 3. Айде, аз 3. 4. Ма има остъпчета, айде 4 ще му дам аз. То competition може и да не го победим, защото нашия рак е малко тъп. На 4-та сме. Браво бе, знаех си. Аре, още една игра. И така хора, кажете, честно ли беше, готино ли билдихме другите билдове и сега нека да влизаме в другата игра. Добре, iPhone. И така хора, нека да видим какво ще правим. Айде, ще правим телефон, айде, iPhone ще правим. A gay without an iPhone, it's not a gay. Виж го! Абе хора, вижте какво направихме. Ние направихме, нищо не направихме. Хора, напишете в коментарите колко сме трагични от 1 до 10. Естествено, че трябва ние да сме първи. Винаги ние сме първи. Гледай, хората са гледат и се чудят са да го репортнат ли или една звезда да ни дадат.
Това трябваше да стане. Да. Ние опитахме да построиме някакво гигантозавърско. Добре хора, обещаваме ви следващия рун ще се справим много по-добре. На второ място сме. Така хора, вече сме в третия рунд и нека да строим. Нейк. Змия. Ще го направим кобра. Такава изправена. Напишете в коментарите дали доста добре се е получил. Пак сме ние първи. Мисля, че ще я харесат. Защото е доста масивна. О. Я? Една звезда. Бра, какво е това бе? А това тук малко, това прилича на попова лъжичка. Виж какво му е голяма главата. Някаква малка опашица. Една звезда. Две. Седмо. О, една звезда. Не изглежда толкова зле. Три звезди да кажем. 3 звезди, защото прилича малко на нашата. Бра, 2 звезди. Не, добре. Не е толкова зле. 3. В сравнение с уния, които видяхме. И тази змия, не знам дали даже е змия. Репорт. Няма да давам нищо. Една звезда. Така, тук имаме змия с пиглин глава. 2 звезди. Една звезда. 2 звезди, защото са направили по-лето. Някаква полска змия. Айде, първи сме! И така хора, мисля, че нашата змия се получи много яко, вижте. В сравнение с другите, на първо място сме. Ето мене, там горе. И така хора, това беше за днешното видео. Харесайте, абонирайте се и пишете в коментарите дали са ни се получили добре билдовете. Чао и до нови срещи!